Здравейте хора, аз съм Емо, добре дошли в моя YouTube канал. Днес ще играем в Fortnite. Преди да започнем, проверете дали сте се абонирали за канала с камбанката, натиснете лайк бутона, напишете долу под това видео по един коментар и нека започваме с играта. Вече сме тук хора. Къде ще скачаме? Къде? Нека скочим. Тук за начало. Ще видим после. Добре. Тук. Не забравяйте да видите дали сте се абонирали за канала и харесайте това видео. Няма да съжалявам. Пша. Нека да не скачаме тук, ще скочим там където. Тук ще скочим. Мъртъв. Така нормално топчета. Так. Тук имаме втори човек. Ето, не виждам къде, но знам ли се, че знам къде. Опа! Оп! Ето ни с втората игра. Много да целя сега повече, отколкото предната игра, защото предната игра изобщо не ми върви. Съвсем скоро мога да изкарам и Support Creator, така че се абонирайте за канала, за да мога да изкарам Support Creator. Не съвсем скоро, но просто абонирайте се за канала за да ме подкрепите. Не знам защо се качва в колата, но без оръжие съм, в момента и отивам да търся нещо. Няма да отида. Но какво ли го хайде. Това са пак втория ми рунд. Мисля, че ще имам повече късмет този рунд. Не знам. Дано имам повече късмет. Този го хвърляме. Така. Помпа. Так. Дикче. Тук има човек, обаче сега първо да сложим шилда. Не знам, ако го изговарям правилно, ще се радвам да ми кажете дали го изговарям правилно, ще се шилдна. Много зле, материал няма никакъв. Този клип ще е малко по-кратък, но за първо видео мисля, че ще е перфектно. За по-нататък вече ще ги правим по-дълги. Просто за сега тук има човек, чувам. О, шет! Добре. Не мисля да взема това, не знам. Не съм го използвал до сега. Мисля да взема и този снайпер, това и съм добре за сега. Батария. Има май тапчика. И знам сега, ако се чува компютъра ми да
звучи направо като такова, просто е малко старичък и излиза въздух много шумно излиза въздуха. Вентилатора се върти много бързо и някакви глупости говоря, не знам, нещо. Няма значение. И сега вече мисля, че... Аз само знам трябва да... Оп, че добре не си. Тук имаме човек. Мисля. Той ще да е от тук точно така. Мъртъв. Виж как бяга, бе! О, шит! Отиваме към последния рунд. Хайде! За съжаление, интернет ми спря. Ще приключа това видео тук. Но обещавам, че второто видео ще е малко по-дълго от това. Не малко бая, трябва да е по-дълго от това, защото това ще е някъде 5 минути. Но надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, се абонирайте за канала ми. Лайк бутончето, дизлайк бутончето, ако не ви е харесало. И ще се видим следващия път.